Глава 23. Гринер. Влюбена съм в душа. Е, не в самия душ, а в това как Каф ме вдигна без никакво усилие, за да ме спусне отново и отново върху члена си, докато струите на водата се изливаха върху нас. Забивайки ногти в раменете му, аз се борех да се задържа за него и за думите, които исках да се отронят от устните ми. Че имам нужда от него. Че умирам за него. Че имам нужда от члена му и от оргазма, с който ме изкушаваше през последните минути. Моля тя, казах аз, стенейки. Моля те. Няма да свършваш, докато не ти кажа да свършиш. Доминантността на Кав възнаграждаваше сетивата ми по много неочаквани начини. Изведнъж станах по-предизвикателна, по-закачлива, притискайки го до границите му и изпробвайки лимитите на удоволствието. Всяко усещане беше подсилено поне дозина пъти. Струята на водата, тласъците на ерекцията му и натиска върху клитора ми. Исках да свърша така, както не съм го желала никога преди, и то само защото ми каза, че не мога. Моля те, замолих се отново. Нуждая се. Нуждаеш се да те чукам така, както искам да го направя. Той ме дръпна надолу по ерекцията си и аз потърках клитора си в корема му, решена да открадна оргазма си, без значение дали той иска да ми го даде, или не. Мозъкът ми вибрираше от удоволствие и нямаше да му позволя да ми го откаже. Оргазмът премина през тялото ми, но успях да сдържа вика си. Като крадец, аз се хвърлих към него и му позволих да се разбие в мен. Вътрешните ми мускули се свиха около члена му и Кав замръзна, приковавайки ме към стената с напрегнатия си поглед и твърдите си мускули. Непослушно малко момиче. Казах ти да не свършваш, но ти не ме послуша. Тялото ми трепереше от удоволствието и той нямаше какво да направи по въпроса. Нямаше как да си го вземе обратно. Чувствайки се смела, аз му намигнах. И какво смяташ да направиш по този въпрос, Холивуд? Огън блесна в очите му. Смятам да ти дам урок. Инстинктивно вагината ми се стегна около члена му. Да, тялото ми, малко прекалено много, харесваше идеята как да ми даде урок. Той също не пропусна отклика ми. Поклащайки бавно гласа, Кав стисна по-силно задника ми с две ръце. Приключихме с този душ. Той се обърна и излезе от кабината, преди да измъкне члена си от мен и да ме пусне да стъпе на пода. Очите му не се откъсваха от моите, докато спираше водата, взимаше кърпата и я увиваше около мен. Подозрение сви стомаха ми. Какво смяташе да прави? Кав четеше мислите ми с лекота, тъй като устните му се извиха порочно. Не посегна, за да вземе кърпа за себе си, просто хвана долната част на ръцете ми и ги потърка в хавлията, подсушавайки ме, без да каже и дума, а членът му все още бе твърд и в готовност. Подозрението нарасна. Какъв е урокът? Попитах, а гласът ми бе по-колеблив от когато и да е било преди. Кав не отговори, просто продължи да ме подсушава. Когато бях напълно суха, той използва същата кърпа за себе си. Щом приключи, приметна кърпата на закачалката и насочи вниманието си отново към мен. Ще отидеш в спалнята, ще се наведеш над леглото и ще ме чакаш. С ръце напред. Подпряла дланите на матрака. И задника нагоре. Зърната ми станах твърди като камъчета при командата му. Възбуда се смеси с подозренията ми. Какво смяташ да? Върви. Застинах при заповедническия му тон. Той никак не се ебаваше и част от мен обожаваше това. Или, за да съм по-конкретна, вагината ми обожаваше това и само след секунда вече отново бях подгизнала. Забих зъби в долната си устна и се поколебах за няколко секунди, с предизвикателство висящо между нас, преди да се обърна и да направя няколко бавни крачки към спалнята. Белите завивки бяха опънати невинно пред мен. Но каквото и да смяташе да прави Кав, то щеше да е всичко друго, но не и невинно. Огромното легло с четири колони и бял балдахин, вещ се отбриза, преди час ми се виждаше изключително романтично, а сега пораждаше съвсем различни възможности в ума ми. Дали ще ме завърже? Дали ще ме накара да чакам командите му? Дали ще ме вземе както пожелае? Всяка вероятност бе по-мъчителна от предишната. Ако някой ме попита дали имам наклонности да се подчинявам, бих му казала твърдо не, но изправена пред доминантността на Кав, волята ми се пречупи и отговорът ми бе напълно различен от не. Заради него е. Той е този, който събужда това в мен. И не е просто игра. Нали? Не следваш нарежданията ми. Дълбокият му глас се чу иззад мен, карайки кожата ми да настръхне.
Без да поглеждам назад, отпуснах тялото си на матрака, което бе на перфектната височина, така че задника ми да е във въздуха, както заповяда той. Решена си да добавиш още към наказанието си, сладурче. Защото аз с радост ще се отзова. Тялото ми потръпна, докато слушах приближаващите му стъпки. Пръстите му проследиха извивките на задника ми от бедро до бедро и после обратно. Обзалагам се, че нямаш никаква идея колко запленен бях от задничето ти преди 3 години. Фантазирах си да те имам изложена на милостта ми, завързана, да те вземам по всеки начин, по който пожелая. Пръстите му се плъзнаха леко между задните ми бузи. И това задниче играеше голяма роля в фантазиите ми. Докосването му изчезна, докато не почувствах раздвижване на въздуха и остро плесване по дясната ми задна буза. Подскочих при изненадващия контакт, сякаш се опитвах да избягам от зоната на удара. Другата ръка на каф се притисна към основата на гръбнака ми, принуждавайки ме да стоя мирно. Не можеш да избягаш от наказанието си, сладурче. Съгласи се да играеш играта ми и сега ще понесеш всяка плесница, която си заслужи заради онзи откраднат оргазъм. Той се наведе, шепнейки в ухото ми. Ядски много ще ти хареса. Отново цялата ми кожа настръхна, когато пръстите му се плъзнаха лениво по мен, увеличавайки чувствителността ми с всяко свое движение. Той се отдръпна и аз се напрегнах, мускулите ми се стегнаха в очакване на следващите плесници. И те дойдоха. Отново и отново, широката длан на каф шляпваше задника ми и оставяше пареща топлина всеки път, щом изчезнеше. Мамка му, скъпа. Обожавам гледката на задничето ти, зачервено от ръката ми. Ти си толкова добро момиче. Не мърдаш, чакаш още. Когато спря след последната плесница, той обхвана с длани и започна да масажира изгарящите ми задни бузи. След това ги разтвори и аз се свих срещу завивката, без да съм сигурна какъв ще е следващия му ход. Но той ме освободи и отстъпи назад. С лице, обърнато настрани върху покривката, го гледах как напуска стаята, за да се върне малко по-късно с бутилка кокосово олио от кухнята. Първата ми мисъл беше масаж, но парещият ми задник бе на съвсем друго мнение. О! По! Дяволите! Последният ми девствен бастион може би беше в опасност. Какво ще правиш с? Порочният поглед на лешниковите му очи ме накара да млъкна. Каквото поискам. Сърцето заблъска силно в гърдите ми и изгубих каф от погледа си, след като той застана зад мен. Сериозно, никога не съм. Имала пенис в сладкото си малко задниче? Не си била правилно развратена и изчукана? Вероятно оставях петно на леглото, защото не мисля, че някога през живота си съм била по-влажна. Освен това нямах готов отговор за въпросите му. Не се тревожи, скъпа. Ще се погрижа добре за теб. Очакване. Колебания. Любопитство. Всички те бяха примесени с най-старомоден страх. Всичко бе там, кипейки извените ми и карайки сърцето ми да бие лудешки. Не ми се наложи да чакам дълго, за да усетя топлината на олиото срещу тесния вход на задните ми части. Тук в горещината той не се стегна така силно, както беше първият път у дома. Идеално за целите на каф. Пръстите му последваха топлата дире на олиото и се плъзнаха надолу по задника ми, докато не достигнаха малкия отвор. О, боже мой! О, боже мой! О, боже мой! Дишането ми се участи наравно с силното биене на сърцето ми. Случваше се. Това задниче е мое, провлачи каф, притискайки пръст към него. Но преди да проникне, другата му ръка се плъзна между бедрата ми, милвайки клитора ми. Както и това котенце. Тази малка вагина, която свършва, когато не й е позволено. Без предупреждение, той стисна клитора ми с 2 пръста и едновременно с това проникна с пръст в задника ми. Влага покри ръцете му, след като се тласнах назад към него, търсейки напрежението върху клитора ми и опитвайки се да се отдалеча от натиска към задника ми. Не се получи. Всички мои нервни окончания се събудиха за живот, щом той плъзна пръста си по-дълбоко. Натискът породи тъмно, умопомрачително удоволствие. Неочаквано се озовах притисната към едната му ръка, люлеейки се напред заради натиска върху клитора ми. Задничето ти буквално ще удуши члена ми и ще е адски перфектно. Втори пръст се появи, докосвайки края на отвора, но не проникна вътре. Все още не. Пръстите му започнаха да се движат. Всичките. Напрежението в клитора ми растеше и растеше, докато цялото ми тяло не завибрира на ръба на оргазма. Да свърша ли?
Да изчакам ли? Какво да правя? Навътре и навън, другият му пръст се плъзна в забранения вход секунда преди към него да се присъедини втори и да ме разтегне още повече. Отново всичките ми нервни окончания изпратиха импулс към мозъка ми, че оргазмът ми е много близо. Аз ще. Не още, скъпа. Ръцете му напуснаха тялото ми. Какво? Мамка му. Знам, че още не мога да взема задничето ти, но, по дяволите, адски много го желая. Главичката на ерекцията му се допря до мен и с един тласък изпълни вагината ми, преди дори да се подготвя за това. Той не се забави. Не изчака, просто започна да тласка силно в мен. Вкопчих се в завивките, опитвайки се да задържа удоволствието си, докато ми позволи да го изживея. Той ставаше все по-силен, по-неудържим. Искаш ли да знаеш какво е усещането и вагината и задничето ти да бъдат изпълнени едновременно, скъпа? Умът ми все още обмисляше думите му, когато нещо се притисна към дупето ми и проникна вътре. Милостиви! Боже! Той ме чукаше с дълбоки тласъци, с пръст и ерекция, карайки ме да стена и проплаквам от удоволствие. Изпусках юздите. Не можех повече да се сдържам. Сега. Свърши сега, нареди каф. Оставих се на течението и оргазмът се разби в мен, започвайки от центъра ми и експлодирайки в тялото ми. Каф не забави. Не спря нито за миг. Мамка му. Той се отдръпна и гореща струя от семенна течност се изля върху задника ми. Никой от нас не помръдна дълго време, докато каф не прокара пръсти през спермата, покриваща кожата ми. Ще имаш нужда от още един душ, сладурче. От устните ми се разнесе тих кикот, тъй че беше истина. Освен това си една стъпка по-близо да поемеш члена ми. Гласът му беше нисък, когато добави, обичам мисълта, че ще ти бъда първия. Адски примитивно е. Точно като начина, по който те маркирах току-що. Затова ли се отдръпна, изпразвайки се върху мен, за да ме маркира? Още една тръпка премина през гръбнака ми. Кой би помислил, че собственическото му чувство е толкова силно? Той се отдалечи и след миг чух пускането на водата в банята, преди да се върне с мокра кърпа, за да ме почисти. Когато се изправих, каф ме прегърна и ме целуна по челото. Прие добре наказанието си. Бузите ми пламнаха в червено. Сега знаех, че мога да понеса да го направя, но след това да говоря за него, това притискаше съвсем други мои лимити. Възнамеряваш отново да не ми се подчиниш, нали? Защото ти хареса това, което ти направих. Наистина ми хареса. Не можех да го отрека. Но думите просто не можеха да излязат. Да призная, че много ми е харесало и че искам да го направя отново, беше извън възможностите ми точно сега. И тогава си спомних факта, че тук съм свободна. Мога да съм която поискам, докато съм тук. Мога да взема това, което пожелая, и това, от което имам нужда. Притиснах ръка към мускулестите гърди на каф. Шансът отново да не се подчиня на нарежданията ти е много голям. Признанието ми беше възнаградено от порочната му усмивка. Той искаше да искам това толкова силно, колкото го искаше и той. Още една неочаквана и бърза плесница се стовари на задника ми и аз подскочих. След теб към душа. А след това се приготви да огледаме селото. Напускаме убежището си. Глава 24. Каф, мамка му. Затънал бях дълбоко. И преди го знаех, но всеки миг, прекаран с Гриер, осветяваше по-силно този факт. Не биваше да се връщам, но не успях да остана надалеч. Как беше възможно човек да е толкова привлечен от друг? Седейки срещу нея на масата в едно плажно барче, се замислих колко прост и същевременно колко адски сложен може да бъде живота. Тук, на този малък остров, никой не знаеше кои бяхме ние и част от мен искаше да живеем така завинаги. Мамка му, ако си бях донесъл въжета, щях да я завържа за леглото и никога да не напуснем това място. Щях да я храня от ръката си и щях да я карам да свършва толкова много, че да започне да се оплаква. Реалността нямаше да се забави дълго, преди да се намеси, но правех всичко по силите си да я държа далеч. Изключих рутера и промених настройките на телефона й, за да няма обхват. Знаех какво телефонно обаждане ще последва и не бях готов. Затова предприех стъпки да ни държа изолирани колкото се може по-дълго. Собственият ми телефон беше изключен, тъй като нямах съмнение, че ще го скъсат от звънене.
Само ако досега бях направил повече филми и имах още няколко милиона в банковата си сметка, бих се изкушил да купя някоя от празните къщи недалеч от тук и да я задържа при себе си завинаги. Но с толкова могъщ брат като Крейтън Карас, можех единствено да задържа Гриър скрита за малко от света. Тя отпи от коктейла си Панти Рипър и ми се усмихна пакостливо. Исках я само за себе си и фактът, че поиска да се преструваме, че всичко това е реално, сякаш никога не съм я напускал, бе именно това, което аз исках да чуя. Какво? Отпих глътка от моя леден чай Лонг Айланд, когато тя прехапа долната си устна. Гриър беше на питие номер 3, затова не беше никак изненадващо, че се изкикоти, когато каза: «Ще ти позволя да ми скъсаш гащичките. Ако нося такива». Тя ми намигна, или поне се опита, тъй като и двете й очи бяха затворени, и в този момент осъзнах, че Гриър и ромът на Белис не бива да бъдат смесвани. Спуснах инстинктивно поглед към пясъчния пот между краката й, вторачвайки го в късата и лилава пола, която бе взела от гардероба в стаята ни. Ти си порочно малко същество, нали? Заради теб и заради Рома. И защото нямах желание да нося чужди бикини. Тя потръпна отвратено. Много си права. Аз също бях гол под шортите си, затова напълно я разбирах. Което значи никакви бикини, докато сме тук. Мисля, че ще успея да намеря как да се забавляваме с това парченце информация. Тя се наведе към мен. О, нима! Кимнах бавно, а в главата ми вече се пораждаха идеи. Заедно с нарастващата ерекция в панталона ми, имах нужда да насоча разговора ни в друга посока. Мисля, че е време да те нахраним, скъпа. Кимнах с брадичка към сервитьорката, която се мотаеше зад бара, цъкайки на телефона си. Тя работеше на островно време, което ще рече адски лениво, но вероятно бе предположила, че ще получи добър бакшиш, защото грабна касовата бележка и тръгна към нас много по-бързо, отколкото се движеше в началото, като влязохме на това място. Платих сметката и вдигнах Гриър на крака. Не съм свършила със своя Панти Рипър, започна да протестира тя. Храна, жено. Или ще припаднеш пияна, преди да се приберем у дома. Не съм чак толкова пияна. Сериозно. Мога да понеса няколко питиета с ром. Наблюдавах я, очаквайки да се залюлее нестабилно на крака, но тя успя да се задържи. Може би наистина не си. Не знаеш всичко за мен, Холивуд. Имам няколко тайни. Палавата й усмивка бе последвана от пръст, забит в гърдите ми. Щеше ми се тя да бе единствената, която има тайни. И, мамка му, исках да науча тайните й. Исках да знам всичко за нея. Нима. Тя кимна. Точно така. Още няколко питиета и може да ме подлъжеш да ти ги кажа. Това се отнасяше само за нея. Е, с какво ще ме нахраниш? Поведох я към улицата и се засмях. Омар, рак, скарида или риба. Всички менюта в ресторантите на острова на практика бяха еднакви, поне от това, което видях, докато минавахме по улиците с голф количката и намаляхме пред заведенията заради неравностите по пътя, за убиване на скоростта, които не бяха нищо повече от дебели въжета, разпънати през пътя. И все пак вършеха работа. Бях забелязал ресторант, който изглеждаше така, сякаш е бил ремонтиран наскоро. Пейките бяха покрити с разноцветни възглавнички и във всеки ъгъл имаше работещ вентилатор. На дъската с менюто бе изписано, че има тястия с прясно уловени раци, което не беше особено голяма изненада, но мислех, че на Гриър щеше да й бъде комфортно да се храни тук. Ако на Кайя Колкър съществуваше нещо, доближаващо се до първокласно заведение, то мисля, че го бяхме открили. Настанихме се на масата и си поръчахме по още едно питие. Беше време да помогна на Гриър да ми каже всичките си тайни. Глава 25. Гриър. Островното време не беше нещо напълно ново за мен, но тук, на това малко островче, беше малко екстремно. Чакахме 20 минути, откакто поръчахме питиетата си, а сервитьорката никаква я нямаше, затова Каф се насочи към бара, за да провери какво се случва. Това, което започна като спокоен следобед в селището, се превърна в забързана вечер. Учениците, отседнали в общежитията, бяха излезли навън с растите си, прибрани на главите с шарени кърпи и реге музика, която звучеше от към баскетболното игрище, намиращо се точно до океана. В малкия ресторант беше препълнено, но Каф успя да си проправи път до бара.
Няколко жени на моята възраст или дори по-млади, носещи много къси, изрязани дънкови панталонки и също толкова къси блузки, го забелязаха, когато повдигна брадичка към бармена, питайки за питиетата и келнерката ни. Барменът кимна отривисто и се обърна, за да вземе бутилки с алкохол от рафта с огледала зад него. Като всеки мъж в бара, как беше въвлечен в лек разговор. Ръцете ми бяха празни, а опиянението ми вече се изпаряваше, затова нямаше какво друго да правя, освен да го гледам. Него и жените. Брюнетка в бели панталонки и много изрязано горнище се загледа доста дълго покав. Нищо чудно, след като той изглеждаше адски секси в заетите карго шорти и тениската, която прилепваше плътно към раменете и гърдите му. Мамка му. Дали тя го разпозна? Провали ли се прикритието ни? Мамка му, май трябваше да останем за вечеря в къщата. Но ако бяхме останали, нямаше как да се преструваме, че малкото ни пътуване до тук е нещо нормално. И все пак, може би това е някаква реалност на истинския ни живот. Винаги да се крием зад стени, за да избегнем погледите на папараците и феновете. От начина, по който тя се клатеше на стола, предполагах, че може би бе прекалено пияна, за да го разпознае. Сивата бейсболна шапка покриваше косата му, а главата му бе обърната към нея в профил. Може би европейка и не го разпознава. Не бях сигурна колко известен е кав в Европа, но ми се искаше да се вкопча отчаяно в надеждата, че не са ни разпознали. На един толкова малък остров нямаше наистина къде да се скрием, освен в къщата. Клюката бързо щеше да се разпространи във всички къщи на това място. Изчаках още малко, а в стомаха ми се сви нервен възел, докато жената говореше и се смееше. Русата и дружка се включи в разговора, на практика падайки от стола си в опита си да се приближи до него. Възелът в стомаха ми скоро прерасна в нещо повече от нервност. Те го обградиха, всяка обви ръка около неговата и дори едната му предложи питието си. Каф отказа, но брюнетката настоя и едва не му изкара окото с сламката си. Той се предаде, отпи от питието и кимна одобрително. След още минута, гледайки как тези жени слагат ръцете си по него. По бицепсите му, по раменете и по шибаните плочки на корема му. Осъзнах неоспоримия факт. Ревнувах. Никога не ревнувах. Не можех да се сетя нито веднъж през последните 2 години с Тристан, щом съм го виждала с други жени да съм се чудила какво, по дяволите, прави той. Но Каф не беше Тристан. Каф беше съвсем нова лига, такава, в която мъжете винаги са с пълни ръце с жени като блондинката, която искаше да обвие ръце около него. Обърнах се, без да искам да гледам повече, защото, честно казано, бях отвратена от това, което изпитвах в момента. Възелът в стомаха ми се стегна около коктейлите, които изпих, и изведнъж вече не ми дремеше, че не си получихме питиетата. Исках храна и исках да се изнеса от тук, за да обмисля какво, по дяволите, не е наред с мозъка ми. Ревност? Това не бях аз. И то ревност спрямо Каф, някой, за когото знаех, че половината женско население в Америка точи лиги. Някой, който ще остане с мен само докато трае малката ни фантазия. Сериозно, Гриър. Преживей го. Нямах никакво право да ревнувам, но това, което изпитвах, не беше нищо друго, освен ревност. Не исках да гледам ръцете на други жени по моя мъж. Моят мъж. Може би само докато Крейтън реши, че вече не е нужно да се скатаваме. Защото един господ знаеше какво ще се случи, след като ни призоват обратно в Нью-Йорк. Нямаше да залагам никакви надежди на това как ще продължат нещата между нас. Спри се. Наредих на мозъка си. Имах само тази вечер и още няколко ограничени дни с Каф. Нямаше да ги пропилея, като изпитвам ненужна ревност. След като си дадох тази умствена плесница, Каф се върна с питиетата ни. Отпих от прясната маргарита с манго, прескачайки от ром към текила в своето замаяно полупияно състояние. Каф имаше бутилка Беликин, бирата на Белиз, или нещо подобно, каквото и да гласеше надписа й. Казах си, че няма да направя никакъв коментар относно жените, но думите излязоха от устните ми така или иначе, звукът просто отскочи от мен, както бе отскочил и изчезнал мозъка ми. Намерили си нови приятели? Каф се намръщи и взимайки кърпичката, с която бе обвита бутилката, потърка гърлото й. Нови приятели ли? На бара. Разпознаха ли те? Налага ли се да се изпокрием, преди да са се появили папараците? Той се засмя и отпи. Погледнах през рамо и видях, че другите жени го гледат как пие. Ах, не, дами, не е ваш.
Когато Каф остави бирата на масата помежду ни, той каза. Добре сме. Не се тревожи. Те са типичните бърни мушици. На които бе позволил да го опипат? Изглеждаха доста приятелски настроени. Той отпи отново от бирата си и кимна към маргаритата ми. Няма ли да я опиташ? Посегнах към сламката и я хвърлих настрани, преди да отпия голяма глътка. Хареса ми комбинацията с мангото и беше много вкусно. Сладостта му ми помогна да се справя с неприятното чувство в стомаха ми. Гриер, какво не е наред? О, страхотно! Сега очевидно от мен се излъчваше съобщението, че съм била цапната от бухалката ревнива приятелка. С това изключение, че не му бях приятелка. Затова направих онова, което правят момичетата в моята позиция. Излъгах. Нищо. Добре съм. Обаче остротата в гласа ми ме издаде на мига. Страхотна издънка, Гриер. Лешниковите очи на Каф се фиксираха върху мен и той поклати глава. Глупости. Заговори тихо, но твърдо, когато ми каза, изплюй камъчето, жено. Какво има? Да продължа ли да лъжа, или да си кажа всичко и да приключа с тази нелепа проява на ревност? Отпих още една голяма глътка от питието си. Алкохолът беше първокласен. Каф ме наблюдаваше, без да пропусне нито едно мое движение. Пуснах сламката и прокарах пръст по стъклената чаша. Предполагам, че не съм свикнала да виждам жени да те докосват публично. Нали знаеш, извън снимките на червения килим. В мига, в който изрекох думите, ми се прииска да ги върна назад, тъй като му дадох да разбере, че следя кариерата му. Само ако знаеше, че името му бе на първо място в списъка ми с търсения в Google. Не можех да се стърпя да впиша името му в търсачката поне веднъж седмично, а понякога и повече, още откакто първият му филм излезе на голям екран. Онзи пръв постер, залепен на един автобус, едва не ме уби, след като излязох на улицата в най-големия трафик, за да хвърля поглед от по-близо. Да видиш лицето на мъжа, който се опитваш да избиеш от ума си. След като те е зарязал, без да каже довиждане или поне едно майната ти. Да мине пред теб лепнато на автобуса, докато минаваш по пешеходната пътека, не бе изживяване, което бих препоръчала на който и да е било. Едвам стигнах до офиса си, сърцето ми блъскаше лудешки и ръцете ми трепереха, когато пуснах компютъра си и зачаках браузъра да зареди. Показно колко замяна бях беше фактът, че дори не се бях сетила да използвам телефона си. Може би знаех, че имах нужда да видя резултатите на монитор с реални размери. И да, определено беше той. Мъжът, който сега гледах срещу мен на масата, и който се опитваше да разгадае настроението ми, съдейки по езика на тялото ми и думите ми. Не е кой знае какво, Гриер. Блондинката каза, че изглеждам така, сякаш съм някой екшен герой, затова отделих минута да убия мечтите им и да им кажа, че съм продавач на торове от Тълса. Не се сетих за нещо по-интересно от това един мъж да продава лайна, за да печели пари. Изкикотих се, доволна, че докато той говореше, не бях отпила от питието си. Нима това е историята ти за прикритие. Продавач на тор от Тълса? Уау! Този път посегнах отново към манговата си вкусотия и се изкисках, преди да отпия. Каф свира мене. Проработи. След като им казах, побързаха да си отдръпнат ръцете от мен. Лайната не са никак секси. Откъде въобще ти хрумна всичко това? Той вдигна бирата към устните си, сякаш без да е сигурен как да отговори на този напълно обикновен въпрос. Когато остави бутилката на масата, отговорът му ме изненада. Баща ми го използваше, докато растях. Объркването явно се бе изразило на лицето ми, преди да отпия. Защо баща ти е лъжил за това какво работи? Как завъртя бутилката в ръката си? Не винаги обичаше да споделя цялата си история. Казваше, че на никой не му влиза в работата. Още повече се обърках и умът ми се изпълни с много въпроси, но той не каза нищо повече. Смяташ ли да ми кажеш нещо повече за това? Той поклати глава и изпи останалата си бира. Не, защото не сме тук, за да говорим за мен. Трябва да се забавляваме и да се насладим на мига. Все пак, ако се придържаме към твоето желание, значи би трябвало вече да сме провели тези опознавателни разговори. В мен на мига се надигна вълна от раздразнение. Ако не беше изчезнал преди 3 години, зарязвайки ме и оставяйки ме да се чудя дали не си умрял някъде, може би щях да знам отговорите. Но ти не можеш да ми дадеш дори това. Причината, заради която ме напусна. Имам предвид, какво, по дяволите, Каф?
заслужавам някакво обяснение. Цялата горчивина, която бях трупала през тези 3 години, буквално се изля от мен. Кафтръс на шишето от бира на масата. Не тази вечер, Гриер. Това да не е още едно от правилата ти. Да не би да го направих по-лесно за теб с глупавата ми малка фантазия, че бихме могли да се преструваме, че не ме изрита в корема, зарязвайки ме. Изражението му се превърна в каменна маска, но не и преди да видя болката, която премина през лицето му. Не му харесваше да знае, че ме е наранил. Е, познайте какво. И на мен не ми харесва да ме нараняват, което вероятно ни правеше квит. Обаче аз имах много повече време да се задълбоча в всичко това. Той подпря лакти на масата и се наведе над мен. Никога ли няма да можеш да го забравиш? Завинаги ли ще оставиш това да виси над мен? Облегнах се назад на стола си и скръстих ръце. Смяташ ли да оставиш всичко така, без да ми дадеш каквото и да е обяснение? Лицето му стана сурово. Има неща, които е най-добре да не знаеш. Отпускайки ръце, посегнах към питието, което бях оставила на масата. Наздраве за това, че умееш така добре да говориш с недомлъвки. Преди как да отговори, блуждаещата сервитьорка пристигна с 2 бутилки вода и поднос с храна. Цейлонски раци, дозина скариди и такосо томар. Храната ухаеше много вкусно, но стомахът ми все още бе свит на възел. Вместо да посегна към храната, аз благодарих и си поръчах още едно питие. Каф ме наблюдаваше, докато пълнеше чинията си с такоси раци. Какво би искала? Да се напия, заявих аз, а тонът ми бе по-ядосен от когато и да е било друг път. Очите му се присвиха. Налага ли се да изчукам това настроение извън тялото ти? Защото ще го направя. Мамка му, направо ти го обещавам. Всичко, което искам, са отговори. Някакво обяснение, за да спра да мисля за това. То заема прекалено голяма част от мислите ми пред последните години и ми писна. Имам нужда да продължа с живота си. Погледнах към него. Имам нужда да приключа. Устата му се опъна в тънка линия, Каф се наведе на масата и изрече думите толкова тихо, че да мога само аз да ги чуя. Нямаш нужда от приключване, защото, мамка му, това между нас не е краят, Гриер. Ние те първа започваме. Някой ден ще ти дам това, за което ме молиш, но този ден не е днес. Ако това не те задоволява, значи ще намерим начин, който да те задоволи. Отново говореше с недомлъвки, но този път с лека нотка на заплаха. Да намерим начин да ме задоволи. Какво трябва да значи това? Стягащото чувство в стомаха ми изчезна, изместено от глад. Пресегнах към чипса, загребвайки малко сос от скаридите. Злокобна усмивка изви устните му. Ще те чукам, докато няма да си способна да събереш 2 смислени мисли в главата си и след това ще те отвеждам отново и отново до ръба, спирайки, преди да успееш да свършиш, докато не започнеш да ме умоляваш да ти позволя. Ще ми предлагаш всичко, което пожелая, само и само да ти позволя да получиш оргазъм. Той си играеше с гърлото на празната бирена бутилка. Ти си алчно момиче, щом стане въпрос за удоволствието ти, и смятам да те измъчвам, докато си на ръба да се пречупиш. Горещина избухна между бедрата ми, макар част от мен да искаше да го замери с бутилката вода. Липсата на бикини ме накара на мига да осъзная ефекта от думите му. Как е възможно да го желая така неистово, след като все още му нямах доверие? Нищо не спираше Каф отново да изчезне. Е, не да изчезне напълно както преди, но поне от живота ми. И ако го направи, тогава какво? Щях да продължа без него веднъж завинаги. Страхът да го изгубя отново се изпари, тъй като сега бях достатъчно уверена в себе си, за да зная, че не си струваше да си губя времето с него, ако реши да ме напусне за втори път. Преди 3 години той беше този, който си тръгна, оставяйки ме с прекалено много въпроси и никакви отговори. Но ако си тръгне отново, щях да съм добре. Или поне щях да бъда, след като почистя парченцата от разбитото си сърце. Разбито сърце? Не, сърцето ми нямаше да се замесва в тази игра. То беше защитено, тъй като нямаше да го намесвам тук. Това не бе любов, това бе поход и приключване на миналото. Мразех да се самозалъгвам, но понякога това беше нужно зло, за да запази разума и спокойствието си. И след това. Попитах аз с предизвикателство в гласа си. Когато не можеш да ме държиш упоена от удоволствие, тогава ще получа ли отговорите си? Каф срещна погледа ми, предизвиквайки ме от своя страна. Ако реша, че можеш да се справиш с тях,
Посегнах към маргаритата си и повдигнах чашата, предлагайки тост. Тогава нека чукането и отказването на оргазмите да започне, защото никак не съм доволна от всичко това. Глава 26. Каф. Това не стана така, както го планирах. Понесох мъртво пияната Гриер от количката за голф към входната врата на къщата. Не очаквах, че първият път, в който я нося през прага, ще бъде при такива обстоятелства. Тя беше толкова отрязана, че постоянно губеше съзнание. Да се опитвам да я държа, докато подскачаме върху голф количката, беше изживяване, което нямах желание да повторя. Вината ме прояждаше, тъй като знаех, че аз съм причината да изпия още три маргарити. Гриер, трябва да те подготвим за леглото. Не ми дреме. Искам да спя. Думите й се сливаха и тя звучеше адски млада. Поставих я на леглото, свалих блузата и смъкнах полата по бедрата й. Думите й от порано, че не носи бикини, проблеснаха в ума ми, заедно с всички порочни неща, които исках да правя с тази жена. Неща, които исках да правя с нея от години. Но и двамата знаехме, че днес адски преебах нещата. На върха на езика ми беше да й кажа всичко, но просто не можах да го направя. Не можех да понеса да гледам как блясъкът изчезва от погледа й, щом се изправи пред истината. Пъхнах я под завивката и тя се сви на една страна с лице към прозореца, където щеше да се събуди от блясъка на слънцето на сутринта. Още един ден с нея и нищо друго не бе гарантирано. Взех дрехите й от пода и ги отнесох в гардеробната, преди да потърся телефона си. Съобщение от агента ми, от директора, с който смятах да работя, и... от Крейтън Карас. Знаех си, че няма да му отнеме много да ме издири. Малката му сестричка беше оставена на моите грижи, а той ми приличаше на човек готов да убива, за да я защити. Значи ставахме двама. Игнорирах съобщението и пъхнах телефона си под купчина от мъжки бански и тениски. Щях да защитя Гриер от всяка заплаха, която можеше да се изпречи на пътя й, но как, по дяволите, да я защитя от мен самия? Искаше ми се да кажа, че съм добър човек, но никога не бях могъл с чисто сърце да кажа такова нещо. За доброто на Гриер ми се искаше да мога. Колко голям егоист можех да бъда. Наистина ли щях да взема това, което желаех, без да се интересувам от последствията? До сега правех именно това. И точно това бях направил, когато стъпих на самолета от Елей, след като Пейтън Делонг заговори за съобщението й. Повече от всеки зная, че когато действаш, без да мислиш, последствията са моментални и болезнени. Болка, която не исках да причиня на жената, спяща на крачка от мен. Мамка му. Ще ми се наложи да я пусна да си отиде. Тази мисъл бе моментално последвана от само през мъртвото ми тяло. Глава 27. Гриер. Тост. Това беше последният спомен, който на сутринта успях да повикам в съзнанието си. Още едно доказателство, че с алкохола никога няма да станем приятели. Наистина се налагаше да поработя над това. Дори парчетата сладко ухаещ ананас сякаш ми се присмиваха от чинията на масата. Съсредоточих се върху хляба и шунката. Защо тостерът е толкова адски шумен? Не би ли трябвало традиционната сутрин след препиване да бъде по-тиха? Главата ми пулсираше и все пак не можех да накарам някой спомен от предишната нощ да се появи в ума ми. Толкова бях прецакана. Дали щеше да ми е от помощ, ако знаех предварително? Имам предвид, влизайки във всичко това с широко отворени очи можеше да намали болката, когато Каф реши да стъпче сърцето ми под холивудския си бутуш. Никакви очаквания, не спирах да си повтарям. Това беше разковничето. Спомняйки си сделката, която сключихме вчера, реших, че това бе единственият начин да се предпазя. Щях да се преструвам. Да се преструвам, че не ме бе грижа, че Каф имаше тайни от мен. Да се преструвам, че не бях опасно близо до това да свикна да го имам до себе си. Да се преструвам, че бях доволна от всичко това. Пуснах хляба и посегнах към портокаловия си сок. Беше свеж, сладък и прясно изстискан, но въпреки това в устата си още усещах неприятен вкус. Ще оживееш ли? Каф ме беше наблюдавал докато се наслаждаваше на нормалната си закуска, когато завлякох задника си от леглото, след като слънцето блестеше толкова силно, че не успях да продължа да спя. Благодаря ти за прекрасния изгрев, Белис, но нека поработим над това всяко нещо да си има граници. След като отпих още една глътка от портокаловия си сок и оставих чашата на масата, отговорих на въпроса на Каф. Ще оживея.
Никой от нас не спомена миналата нощ и си казах, че това е един вид примирие. И двамата щяхме да се придържаме към плана с престорената фантазия на Грир. Има ли нещо определено, което искаш да правим днес? Като се замислих за нещо, което би изискало някакви движения, стомахът ми се обърна бунтовно. Нищо определено. Да лежа до басейна оглавява списъка ми. Много добре. Той се изправи и изчезна за миг, преди да се върне с кутия ибупрофен. Трябваше още с нощи, като се прибрахме, да те накарам да изпиеш няколко, но ти заспа в мига, в който те сложих на леглото. Това беше много меко казано. Мисля, че припаднах преди дори да стигнем до къщата. Не, че имаше значение, но последната ми сутрин след препиване все още беше ясна в спомените ми. И все още имаше един въпрос, на който не можех да си отговоря. Някога ще успея ли да преодолея това прояждащо чувство на страх? Времето ми тук бе ограничено. Докато Крейтън не изпрати самолета си и да поиска да се върна у дома. И това можеше да се случи всеки момент. Щях да се вкопча в нещата, които не можех да променя. Или поне, докато Каф реши да сподели това, което не ми казва. Или ще живея за момента и да изцедя тази възможност, колкото се може по-добре. Второто бе единственият и най-логичният избор. Звезда, звезда, звезда. Махмурлукът ми изчезна някъде към обед и Реа ми донесе огромна купа с охладена салата от омар и пресни багети. Каф, както забелязах, ядеше повече от всеки мъж, който бях виждала. Може би защото не беше като никой мъж, който бях срещала. През последния час и половина го гледах как превръща бюрото и пейката в фитнес салон. Спринтове, лицеви опори, набирание на парапета отвън, той дори измъкна от някъде тежести и използваше жлонга за лежанка. Пот блестеше по бронзовата му кожа, преди най-после да се гмурне в басейна и да започне да плува с резки бързи движения почти половин час. Свита на шезлонга, аз пуснах романа на Лайза Клейпас, който бях намерила вътре, и най-после си признах, че макар да бях лудовлюбена в главния герой на книгата, Синеокият дявол, той не можеше да се сравни с мъжа пред мен. Нищо чудно, че как бе толкова добре изваян. Той си скъсваше задника от тренировки. Погледът ми се насочи към задника му, ясно подчертан от мокрите шорти, които носеше, докато гребеше ли гребеше в басейна. Освен това твърдо реших да прогоня реалността и да се фокусирам върху това да се преструвам, че живеем наистина в измисления ми свят. С изключение на факта, че ми идеше да се сритам, задето не си мръдвах пръста да направя нещо по случая ми с затворническите права. Предполагах, че съдията няма да бъде очарован от случая ми, но нямаше какво да направя. Знаех по-добре. И трябваше да съм по-добра. Нещото, което не ми липсваше, след като си тръгнах, адвокатската кантора. И все пак нямах идея какво исках да правя с живота си, макар че да живея в рая изглежда оглавяваше списъка ми. Само ако можех да остана така завинаги. Но не можех. Реалността щеше да се намеси, по-скоро рано, отколкото късно. Каф излезе от басейна, водата се стичаше от тялото му, мускулите му се свиваха и отпускаха. Беше сякаш да го гледаш наживо в някой от филмите му. Той наистина изглеждаше така, сякаш мястото му бе на големия екран. Преди 3 години беше очевидно, че той е способен на много. Звезда, звезда, звезда. Не мога да повярвам, че си забравих ключовете в таксито. Толкова ме е яд на себе си. Стоях посред нощ пред сградата си близо до Колумбия. Портиерът бе изчезнал някъде, домоуправителят не вдигаше телефона си, а по улиците нямаше никой. Но нямаше проблем. Имам предвид, все пак бях нюйоркчанка. Бях твърда. Не ме беше страх. И освен това не ми се щеше да звъня на брат ми и да пътувам до другия край на града, за да взема резервния ключ. Хей, секси. Изглеждаш добре. Покрай мен мина мъж и ме загледа. Появи се на няколко крачки от мен. Навита ли да купонясваш тази вечер? Погледнах надолу към дрехите си. Коженото ми яке беше късо, както и полата ми, но плътният черен клин и високите черни ботуши с равна ниска подметка имаха и друго предназначение, освен да предпазват краката ми от студения нощен въздух. Пречеха ми да приличам на проститутка. Чакам гаджето си, казах му аз. Задъгъл е. Мъжът се втренчи в мен, мърморейки нещо под нос, което звучеше като лъжлива кучка, и продължи да се клатушка надолу по улицата. Извадих телефона си и пръстът ми се задържа върху номера на Крейтън, но не исках да бъда малката сестричка, която има нужда от помощ.
Работих над това да докажа, че съм независима, и случаят определено нямаше да помогне на каузата ми. Прехвърлих с пръст още няколко номера, докато намерих този на Каф. Той беше казал, че живее за дъгъла, и нещо ми казваше, че е нощна птица като мен. Майната му. Натиснах на името му, решавайки, че ще е по-добре да му се обадя, отколкото да му напиша съобщение. Той вдигна на първото позвъняване. Какво има? Звукът от викове на заден план ме накара да се поколебая за миг, преди да заговоря. Лош момент ли улучвам? Изчакай секунда. Очевидно се бе отдалечил от източника на шума, защото след миг вече не го чувах. Извинявай, в бара стана бой и хората се разгорещиха. Какво мога да направя за теб, сладурче? Горещина изпълни корема ми и широка усмивка се разля по лицето ми. Обожавах да ме нарича така. Никога не бях разбирала галените имена, но по някакъв начин, чувайки го от него, ме караше да се чувствам специална. Случайно да си някъде близо до дома ми. Какво не е наред? В гласа му се долавяше силна тревога. Забравих си ключовете в таксито, с което се прибрах от апартамента на Трейси, и то си замина, и портиера го няма, и домоуправителя не си вдига телефона, и някакъв мъж се опита да ме забърше, все едно съм най-долна проститутка. Опитвам се да не откачам, ама малко откачам. Не искам да звъня на брат си. Той може все още да е в Китай. Уау, успокой се, скъпа. Аз съм буквално от другата страна на улицата. Той замълча за миг. И мога да те видя от мястото, на което стоя. В пълна безопасност си. Ще съм при теб след секунда. Не затваряй, докато не ме видиш. Той може да ме види. Сигурно беше приленен, долнопробната дупка, която моята компания винаги избягваше, защото вътре се навъртаха грубовато изглеждащи мъже, които не бяха особено приветливи към който и да опита да влезе в територията им. Огледах улицата и след миг Каф се появи под светлината на уличните лампи. Цялото ми тяло се изпълни с облегчение. Виждам те. Добре, затваряй. Направих каквото ми нареди и го изчаках да се приближи. Е, това беше удобно, каза с усмивка на лице. Моментната ми паника се изпари в мига, в който научих, че той бе близо. Каф свира мене, якето му беше разкопчано и отдолу се виждаше черната му тениска. Дънките му бяха скъсани, а черните му ботуши издраскани. Мислех за това облекло като за униформата на Каф, тъй като той носеше винаги нещо подобно, когато излизахме. И казвайки всеки път, имах предвид петте различни срещи, които имахме досега. Невероятен полски ресторант, за чието съществуване не подозирах, хот-дог в парка, докато вървяхме и разговаряхме с часове, игра на дама в кафенето дупка в стената, и два пъти, в които гледахме стари филми в едно овехтяло кино, споделяйки пуканки. И още нещо. Обаче той все още не бе штурмувал трета база. Обмислих всичко това, спрях да се тревожа, че не мога да вляза в апартамента си, и започнах да се тревожа дали не съм повредена на женския фронт. Знаеш, че не живея далеч, отвърна той. Да, знаех го. Казвал ми го бе няколко пъти, но никога не ми бе казвал точния си адрес и не ме бе канил от тях. Всъщност не бе приел и нито една от поканите ми да дойде в моя апартамент, само ме изпращаше до вратата и след това изчезваше в нощта. Дам, определено бях повредена. Заключи се отвън, а? Кимна с брадичка към сградата. Залюлях се на петите си с ръце в джобовете на якето ми. Аз съм идиот. Толкова бързах да се измъкна от таксито, защото шофьорът ми мяташе странни погледи. И сега ключовете ми са на седалката му. Измъкнах ръка от джоба си и го посочих. Джобовете ми не стават за нищо. Постоянно губя разни неща. Тъй че, меко казано, съм скапана. И тази нощ също е скапана. Къде е мъжът, който е говорил с теб? Как завъртя глава, оглеждайки улицата. Много далеч, надявам се. Поглеждайки обратно към мен, той се намръщи. Не може да се дъниш така, Грир. Не си недосегаема. Трябва да стоиш далеч от улиците посред нощ. Едва се спрях да не тропна с крак като разглезено дете, докато той ме мъмреше така. Знам го. Не съм го направила нарочно. И не знам къде са всички, които би трябвало да ми помогнат. Може би не бива да излизаш сама вечер. Вдигнах ръка. Чакай малко. На 23 години съм и мога да правя каквото, по дяволите, си поискам. Нямам нужда от бавачка. Не, но имаш нужда от шибан пазител. Каф се извиси над мен пред сградата.
Какво ще стане, ако ми се прииска да опитам парченце от страхотния ти задник? Точно сега няма кой да ме спре. Наоколо няма никой, който да те спаси от мен. Забодох пръст в гърдите му. А защо, по дяволите, не искаш да опиташ парче от задника ми? Постоянно се чудя кога най-после ще направиш крачка в тази посока. Буреносното му изражение омекна малко, когато лека усмивка изви устните му. Ти си една малка нахалница, нали? Кой е казал, че не правя? Усмивката му изчезна. И дори и да правя, не бива да ми позволяваш. Не съм достатъчно добър за теб, Гриер. Не бива да позволяваш на мъж като мен да се доближава толкова адски близо до теб. Не съм правилният. Този път аз бях тази, която се намръщи. Ти не си човекът, който ще го реши вместо мен. Сама взимам решенията си. Защото си на 23 и можеш да правиш каквото, по дяволите, си поискаш, довърши той вместо мен. Именно. Тихо ръмжене се изтръгна от гърдите му, сякаш не беше сигурен какво да прави с мен. Отблъсна се от стената и тръгна към сградата. Нека те приберем у дома, преди да е съмнало, става ли? Става. Хайде. Имаш ли противопожарна стълба от твоята страна на апартамента? Посочих с палец към лявата страна на сградата. Ето онази там е много близо до прозореца ми. Добре. Значи ще влезем оттам. Прозорецът ми е заключен. Кав се ухили. Не е проблем. Той ме дръпна отстрани на сградата под стълбата. С един скок се хвана за най-долното стъпало и я издърпа. Погледна ме и заяви. И ти идваш горе. Погледнах надолу към черните си ботуши, доволна, че не бяха стокчета. Защо? Защото се обзалагам, че към прозореца имаш закачена някоя от онези лъскави аларми и в мига, в който го отворя, алармата ще писне. Ако не си горе, за да въведеш кода, ченгетата скоро ще пристигнат и ще ме закопчаят за влизане с взлом. Мамка му. Дори не помислих за това. Кимнах. Добре. Не те е страх от високото, нали? Поклатих глава. Не. Не ме е страх. Просто не ми допада да се катеря по стълба с пола. Всеки, който дръзне да погледне нагоре, ще отговаря пред мен. Ти върви първа, аз ще съм плътно зад теб. Няма да паднеш, защото ще те хвана, сладурче. Целият останал страх от изкачването се изпари напълно след уверенията му. Добре, да действаме. Стълба след стълба, ние се изкачихме до 9-я етаж и бях доволна, че не живея на 17-я, както беше планът в началото. Спряхме на площадката на 9-я етаж и той се наведе, за да надникне през прозореца ми. Апартаментът ми беше добре заключен, без мен в него. Кав ме дръпна далеч от ръба. Сега е мой ред. Гледай да се държиш здраво. Нямам намерение точно сега да те изгубя. Той дори не се беше задъхал, а аз пухтях и се давех. Очевидно Кав не пропускаше тренировките, както правех аз, което обясняваше как се бе здобил с страхотното си релефно тяло. Няма да падна. И той нямаше да ме изгуби. По дяволите, а той дори не ме беше имал. Може би тази вечер. Налагаше му се да влезе в апартамента ми и да си тръгне надолу с асансьора. Бързо опитах да се настроя за прелъстяване, което беше доста трудно, тъй като нощният въздух подухваше под полата ми. Освен това, въобще знаех ли как да прелъстя един мъж? Видях как Кав посегна към джоба си и извади нещо, но заради тъмнината не успях да видя какво е. Той се наведе през парапета и се протегна към прозореца ми. Мамка му. Трябва да се приближа още малко. Кав легна по корем и мина напред, оставяйки половината си тяло да виси навън пред прозореца. Той висеше без опора на повече от 30 метра височина и мисълта, че може да падне, накара стомаха ми да се свие на топка. Преди да имам възможността да го попитам какво, по дяволите, прави, той вече вдигаше нагоре прозореца и скачаше вътре в дневната ми. Писукането на алармената система зад него започна на мига, точно както бе казал. Хайде, скъпа! Ще ти помогна да влезеш. Мини под парапета, ще те хвана и ще те внеса. Бързо изпълних нарежданията му, тъй като нямах желание да обяснявам на полицаите защо ми се е наложило да влизам с взлом в собствения си апартамент и как Кав е спомогнал за това. Сериозно, как успя? Да не би да имаше инструменти за разбиване на ключалки? Той се пресегна през прозореца и обви ръка около кръста ми. Вярваш ли ми? Отговорих на мига пълната истина. Да. Лоша идея, промърмори той, преди да ме вдигне и да ме издърпа в апартамента ми. Защо би казал?
Алармата, Грир. Веднага. Изгледах го лошо и се насочих към конзолата до входната врата. Когато въведох кода, писукането веднага спря. Сега имах нужда от отговори. Не мислех повече за прелъстяване. Но всичко това се блъскаше в главата ми и ме объркваше. Каф стоеше далеч от мен умишлено, но нямах идея защо. Обърнах се, за да поискам отговор на тези въпроси, и, мамка му, бях приключила с глупостите, но в същия миг видях, че той говори тихо по телефона. Когато затвори, го пусна в джоба си. Трябва да тръгвам. Трябва да си намериш ключовете, или да си смениш ключалките. Ако направиш и двете, ще е най-разумно. Не знаеш кой има достъп до тях и не бива да поемаш рискове. Вече бях премислила всичко това. Трябва да тръгваш. Защо? Нещо изскочи. Трябваше да се срещна с някой в бара и той не се беше появил досега. Чуди се къде съм. Ноктите на ревността се забиха в мен. Сериозно ли ме зарязваш, за да отидеш на среща? В мига, щом изрекох думите, ми се прииска да ги върна назад, защото наистина не исках да знам отговора. Тихият смях на Каф изпълни стаята. Ревнуваш ли, скъпа? Защото Роко определено няма твоите извивки. Роко. Мъж. Лицето ми пламна от неудобство. О! Каф пресече стаята до мястото, което стоях близо до панела. Притискайки длани към стената, той ме постави в капан между ръцете си. Фактът, че мислиш, че някоя жена може да ти бъде конкуренция, истински ме изумява. Стисвайки здраво дамските си топки, аз зададох въпроса, който истински ме интересуваше. Тогава защо още не си направил своя ход? Истински ход? Какъв ти е проблемът? Той отмести едната си ръка от стената и я вплете в косата ми. Защото не мога да те имам и ти трябва да знаеш по-добре, че не бива да ме желаеш. Притиснах ръце към гърдите му точно върху сърцето му, усещайки силните удари под дланта си. Това са такива простоти и ти го знаеш. Желаеш ме. Аз те желая. Това е неизбежно. Очите му се затвориха и челюстта му се стегна. Мамка му, иска ми се да беше толкова лесно. Защо да не е? Той се отдръпна, оставяйки дистанция помежду ни. Трябва да тръгвам. Чакат ме. Не отговори на въпроса ми, казах, докато той тръгваше към вратата. И това са простоти. Той обърна глава към мен. Грир, някои неща никога няма да имат смисъл за теб и не бива дори да познаваш мъже като мен. Не бива повече да се виждаме. Челюстта ми се стегна, а сърцето ми леко се пропука. Не беше това, което смятах да се случи тази вечер. Какво? Сериозно ли? Просто така? Не разбирам. Каф отключи вратата, преди да я отвори. Лека нощ, Грир. И в следващия миг вече го нямаше. Глава 28. Каф. Добре ли си? Гледах как Грир ме наблюдава така, сякаш в действителност не ме виждаше. Зачудих се дали и тя е бомбардирана от спомени от миналото ни, както се случваше с мен, откакто се появих на прага й. Тя поклати глава, сякаш да прогони мъглата, и премигна. Извинявай. Просто мислех за нещо. Аз напоследък доста мисля. Наведох се и седнах от другата страна на масичката пред нея. Очите й се разшириха изненадано. Нима. Посегнах към чашата пред чинията ми. Разбира се. Както преди, така и сега, не мога да те избия от ума си. Бузите й, вече леко зачервени от слънцето, сега станаха още по-наситено червени. Това изненадва ли те? Тя кимна леко. Не би трябвало. Ти си незабравима жена. В мига, в който го казах, устните й се опънаха в тънка линия и много добре знаех какво е на езика. Без значение дали Грир щеше да изрече въпроса си или не, знаех, че иска да попита как ми е било възможно да я напусна, след като е толкова незабравима. Исках да попита, но тя не го направи. Вместо това се пресегна и си сипа от салатата с раци, а настроението й видимо се помрачи. Щеше да ми се наложи евентуално да отговоря на това. Тъй като с всяко напомняне на миналото ни я отблъсквах все повече от себе си, въпреки че дори можех да видя как отчаяно се опитва да ми се довери отново. Но нямаше да го направи, докато нещата между нас не се изясняха. Ако можех, щях да й обясня всичко. Но нещата не бяха толкова прости, а аз не бях готов да спукам малкия ни сапунен мехур и да позволя на реалността да ни залее. Трябваше да намеря друг начин. Какво искаш да правим днес? Попитах и я изчаках да спре да слага салата в чинията си, преди аз да си сипя.
Навита съм на всичко. Много бих искала да разгледам острова. Под водата или над нея. Гмуркането с шнорхел беше доста популярно точно на този остров, а все още не бяхме обсъдили дали да не опитаме. Но отпред имаше закотвена лодка и Хуан вече ни беше предложил да ни разведе. Студенината, настанила се на лицето на Грир, на мига бе заменена от вълнение. И двете. Наистина ли искаш? Абсолютно. Довършихме обяда си и внесохме чиниите вътре, преди да отида да потърся Хуан. Той се мотаеше в предната част на двора и хвърляше през оградата изпадалите от дърветата кокосови орехи. Здрасти, човече. Искам да те попитам нещо. Той спря на мига и се изправи. Да, сър. Гмуркане с шнорхел и разходка с лодка по залез. Мислиш ли, че можеш да го уредиш за този следобед? Хуан кимна отривисто. Разбира се. Заредих лодката с гориво вчера, когато ходих за провизии в Сан-Педро. Знам идеалното място и за гмуркане, и за разходка. Страхотно. Грир ще е очарована. Добре. Да тръгнем след час. Ще подготвя екипировката. Благодаря ти, казах и стиснах ръката му. Отвръщайки на ръкостискането ми, той каза. Телефонът ми звъни доста. Вече не го вдигам, но съобщенията са. Недоволни. Стиснах зъби, тъй като много добре можех да си представя какви са съобщенията. Не е нужно да ги прослушваме. В тях няма нищо, което аз или ти бихме искали да чуем. Добре. Щом казвате? Благодаря. Насочих се към къщата, вече изхвърляйки това от главата си. Глава 29. Грир. Това е морска крава. Гласът ми звучеше като на малко дете, което разкъсва опаковката на коледния си подарък, когато посочих към огромната сива форма под повърхността на водата. Хуан веднага намали и насочи лодката натам. Искате ли да поплувате с нея? Как веднага предвиди отговора ми. От теб зависи, скъпа. Грабнах очилата и шнорхела си. Вече дозина пъти влизахме и излизахме от водата и вече започнах да се изтощавам. Но за морска крава, много ясно, по дяволите, исках да вляза във водата и да плувам с нея. Вече бяхме видели дънна акула, морска котка, морски костенурки, октопод и много видове риби, но морска крава. Само вида на голямото сиво тяло ми напомни групата ми в детската градина у синови една. Кой друг клас би направил подобно нещо? Приемам това за да, каза Каф, когато сложих маската на главата си за седми път този ден. Приеми го за огромно да. Сложих плавниците на краката си и се плъзнах във водата, преди Хуан да изкрещи предупреждението си. Вече плувах напред, когато чух втория плисък на вода зад себе си, което трябваше да е Каф, но бях прекалено развълнувана, за да го чакам. Все пак говорим за морска крава. Тя беше на няколко метра от мен, затова се гмурнах, искайки да я видя по-отблизо, като внимавах да духам в шнорхела, за да не погълна вода. Вътрешно изписках, когато осъзнах, че кравите са две. Майка и малко плуваха заедно и бях запленена от гледката. Да ги видя наживо беше невероятно. Те бяха толкова големи, шантаво изглеждащи и напълно галевни. Знаейки, че не бива да се приближавам, аз се борех да остана на място, вместо да последвам инстинкта си и да се приближа. До мен се появи нещо оранжево. Взети е назаем костюм за гмуркане на Каф. Той беше адски добър пловец и цял ден се канех да го попитам дали не тренира за някаква роля във филм, в която се изисква да е във водата, тъй като, когато го бях проверявала в Google, никога не бях попадала на подобна информация. Започнах да махам развълнувано с ръце, но той определено не споделяше вълнението ми от гледката. Имайки нужда да си поема дъх, аз изплувах на повърхността. В същия миг Каф се появи до мен. Той издърпа шнорхела от устата си и каза: «Хайде, скъпа! Трябва да се върнем!» Поклатих глава, също махайки шнорхела от устата си. «Защо? Искам да видя!» Защото бързаше толкова много, че не дочака да изслушаш Хуан, който с закъснение осъзна, че наоколо е пълно с медузи. Трябва да се махнем от шибаната вода, преди някоя от тях да те е опарила. Медузи. Страх скова крайниците ми, карайки главата ми да потъне под водата и се нагълтах с солена вода. Успях да се изтласкам нагоре и започнах да кашлям. Ръката на Каф се обви около мен и той ме притисна към себе си, държейки главата ми над водата. Добре си. Държа те. Няма да позволя да ти се случи нещо лошо, няма да позволя на проклетите медузи да те опарят. Разбрали ме? Кимнах, искайки единствено да се върна на скапаната лодка.
Не знаех, че имам ирационален страх от медузи, но точно сега наистина откачах. Добре. Хуан идва към нас и ще трябва да плуваш само няколко метра. Добре. Добре. Да тръгваме. Заплувах към лодката, разкъсвана между желанието да бъда внимателна, за да не се окажа оплетена в пипалата на прозрачно, почти невидимо чудовище, и нуждата да се махна от тук колкото мога по-бързо. Избрах опция номер 2. Озовахме се до лодката точно когато Хуан спираше мотора и Каф ме вдигна през ръба. Понякога силата му ме изумяваше, но точно сега бях много, много благодарна за нея. Щом се озовах в лодката, Каф се качи след мен. Посегнах към кърпата на пейката с намерението да се увия в нея и да забравя за това ужасяващо изживяване, но Каф я дръпна от ръцете ми. Имам нужда да те огледам. Чувстваш ли някаква болка? Опариха ли те? Почувствах се объркана, но успях да поклатя глава. Не, не чувствам нищо. Той застана на колене пред мен, проверявайки краката и торса ми, преди да ме обърне, за да провери и отзад. Едва когато се успокои, че съм избегнала докосването на медузите, той ме обви в хавлията. Мамка му, изкарам и ангелите, Грир. Съжалявам. Не го чух, а исках да видя. Думите ми секнаха, когато видях двете червени черти на прасеца му. Опарили са те. Подяволите. О, боже мой, Каф. Толкова съжалявам. Обърнах се към Хуан. Какво да правим? Как да го лекуваме? Трябва ли ни нещо специално? Налага ли се да пикае върху него? Каф ме обърна в люлеещата се лодка и ме целуна по челото. Ше-ше-ше-те. Успокой се. Хуан се приближи и погледна крака на Каф. Пипалата не са се увили. Само са те докоснали леко. Нека взема кофа морска вода, за да се измиеш. Болката от докосването на някои медузи трае само няколко минути. Вината ме завладя с пълна сила, докато Каф правеше това, което му бе казал Хуан. Толкова съжалявам. Развълнувах се прекалено много. Каф хвана ръката ми. Хей, спри. Скъпа, добре съм. Дори не ме боли. Просто леко пари и сърби. Но вече минава. Но. Той стисна пръстите ми. Бих поел куршум за теб, Грир. Това е нищо. Той ми се усмихна, но аз се опитвах да осмисля това, което ми казваше. Бих поел куршум за теб. Той сериозно мислеше всяка своя дума и това беше най-силното нещо, което някой ми бе казвал. Желязната хватка около сърцето ми се отпусна. Не искам да бъдеш наранен заради мен, казах тихо. Не е нещо, което можеш да избереш. Той се отпусна на меката пейка и ме дръпна до себе си. Мълчах, докато се връщахме с лодката към острова, за момента изгубила желание за приключения. Как забеляза промяната в настроението ми. Добре ли си? Попита той, надвиквайки шума от двигателя, докато се плъзгахме през карибско-сините води, насочвайки се към канала, през който Хуан щеше да ни преведе през рифа. Да. Просто. Оставих думите да увиснат, защото не знаех какво да кажа. Все още леко откачаш. Срещнах лешниковия му поглед. Да. Не ми харесва това чувство. Ама никак. Ръката на Каф се стегна около раменете ми. Всичко е наред. Не е. Пострада заради мен. Защото не почаках и не слушах. Не се обвинявай. Ако приемеш това като напомняне да гледаш, преди да скачаш, значи сме добре. Насилих се да се усмихна. Предполагам, че трябва да го правя по-често, нали? Една от веждите на Каф се повдигна нагоре. Няма да е зле. Но за щастие имаш мен и аз ще те уловя всеки път, когато скочиш. Няма да позволя да паднеш. Дали наистина го имах? Може би за момента, в този измислен наш балон. Но по-късно, когато всичко това приключи, чаках знак от край, че брегът е чист и че се е справил с всички проблеми. Какво щеше да стане, когато се върнехме в реалния свят? Дали с Каф имахме бъдеще? Това бяха въпросите, които би трябвало да си задавам, но все още не бях готова да чуя отговора. Вместо това се облегнах на него и насочих поглед към красивия залез пред нас. Глава 30-та. Каф, с всеки изминал ден тук бях все повече и повече прецакан. Прекараното време с Грир не стори нищо друго, освен да затвърди знанието, че да я напусна преди 3 години, макар и да беше неизбежно, бе най-грешното решение в живота ми. След като се върнахме в къщата след инцидента с медузите, тя започна да се суети около мен и провери всяка информация в Google за вероятна опасност след случилото се.
Хуан ни даде някои указания, но Грир продължаваше да се безпокои. Беше адски разтревожена за мен. Не бях имал някой, който да се тревожи за мен от много време. Този факт ми напомни, че Грир бе единствена по рода си. Желаяха ме заради славата ми, заради известността и парите ми, но с Грир знаех, че тя не се вълнува от нито едно от тези неща. Тя беше сестрата на милиардер, която желаеше един работник от поддръжката. Този факт все още ме изумяваше и ми напомняше колко време бях пропилял. Закопчавайки бялата памучна риза, влязох в банята, където тя си слагаше грим пред огледалото. Беше адски красива. И вече можеше да е моя, ако не бях този, който бях. Холивуд и филмовият бизнес ми дадоха шанса да обърна страницата и причините, които ме държаха далеч от нея, и този път нямаше да я пусна без значение какво щеше да последва. Щях да превърна това в реалност. Почти съм готова, кълна се, каза Грир, когато срещна погледа ми в огледалото. Спокойно. Не бързаме за никъде. Но знаеш, че не е нужно да се изтупваш толкова, за да вечеряме на верандата, нали? Видът ти беше прекалено сладък, та да не я подкача. Няма да седя срещу теб. И да изглеждаш адски секси. Без аз да съм също толкова секси. Или поне достатъчно секси, колкото мога да изглеждам. Нарича се баланс, Каванол. Приеми го. Мисля, че това бе първият път, в който изричаше цялото ми име, и мозъкът ми прескочи напред в бъдещето, представяйки си как ми казва да го приема, докато я чакам да се нагизди за червения килим и премиерата на някой от филмите ми. Мамка му, да вървя под ръка с нея би било сбъдната мечта. Всеки път, щом стъпех пред проблясващите камери на премиера, се чудех дали тя ще види снимката. Исках да я види. Исках тя да желая да е с мен, а не с онзи шибаняк Тристан. И сега тя беше с мен. Хвърлих един последен дълъг поглед, докато тя правеше нещо, което да накара очите й да изглеждат по-тъмни и дълбоки, и тръгнах из къщата. Ако продължавах да я гледам, щях да я наведа над мивката в банята, да й кажа да опре ръце на огледалото и да ме гледа в очите, докато се заравям дълбоко в нея отзад. Скоро. Прекосих дневната, наслаждавайки се на това колко недосегаеми бяхме тук. Външният свят не можеше да проникне в балона ни. Реа и Хуан следваха неотлъчно инструкциите ми от първия ден. Да не бъдем притеснявани от каквито и обаждания да получат. В замяна на голям бакшиш в израз на благодарността ми. Масата на верандата вече бе подредена, свещи блестяха върху бялата покривка между чиниите. Можех да чуя Реа в кухнята, докато приключваше с приготвянето на вечерята. Снапър, скаридио марско косов рис и зеленчуци. Пресен ананасово кокосов сладолед за десерт по желание на Грир. Ме. Уха е много вкусно. Обърнах се и видях Грир зад себе си, взетата назаем лилава рокля обгръщаше нежно бедрата й, а тъмната й коса се спускаше на раменете й. Неопитомената Грир. Така изглеждаше точно сега, напълно различна от изтънчената й нью-йоркска фасада. И двете бяха секси, но тази бе много по реална. Готови ли сте да сервирам? Попита Реа. Да, благодаря ти. Искаш ли помощ? Не, сър. Всичко съм подготвила. Грир преплете пръсти в моите и двамата се насочихме към масата. Океанът бе тъмен и единствената светлина на верандата идваше от свещите на масата и железните лампи, закачени по стените на къщата. Романтично е, прошепна тя. Реа се е справила адски добре. И ако можех да съдя по страхотния аромат, носещ се от чиниите, докато тя вървеше след нас, беше се справила идеално из вечерята. Тя сложи храната на масата, а аз издърпах стола на Грир. Харесва ли ви как изглежда всичко? Изглежда невероятно, каза Грир. Благодаря ти. Ще донеса виното и ще ви оставя насаме. Тя изчезна, а аз се настаних срещу Грир. Когато Реа донесе виното и ни го сервира с усмивка, двамата измъкнахме салфетките си от сребърните им пръстени и се заловихме с вечерята. Грир простена от удоволствие, опитвайки омара, и ми се прииска да стене така и от члена ми. Скоро. Тя нямаше никаква идея какво и бях намислил. Смятах да й покажа точно какво значи да бъде моя. Глава 31. Грир. През целия ден ми се искаше да се обадя на Бенър и да й поискам съвет. Най-добрата ми приятелка щеше да ми помогне да си изясня нещата. Помолих Кав да се преструваме, че всичко това бе истина, че това бяхме ние, и получих тропическата островна фантазия на това, което пожелах.
Тогава защо сега се паникьосвах? Защото се преструвахме, че вървим по път, който ме ужасяваше. Това трябваше да е просто едно бягство, но тогава реших да променя правилата и изложих сърцето си на опасност. Винаги се бях борила да бъда момиче, което живее за мига. Но мозъкът ми не спираше, за да си каже: «О, днес е хубав ден, трябва да му се насладя». Не, винаги мислех какво ще стане след това. А за мен и как какво ще стане след това бе сиво и мътно понятие. Без обхвати Wi-Fi нямаше как да стоваря проблема си към Бенър и да се оставя тя да ми даде реален съвет. Бе. Какво би направила Бенър? Можех да чуя гласа и в главата си. Той е адски секси, Грир. Трябва да го чукаш до припадък. Получи колкото можеш повече оргазми и трупай спомени за дъждовните дни с вибратора ти. И гледай да ми разкажеш за всички порочни детайли. Но каквото и да правиш, не позволявай на сърцето ти да се замесва в това, ти, малка глупачке. Гласът в главата ми имаше право. Трябваше да взема всичко, което можех, за да запазя спомените си така, както бях направила през последните 3 години. Да се наслаждавам на случващото се, но да пазя стените около сърцето си пред неизбежния сблъсък. През цялото време, докато мозъкът ми работеше усилено да измисли как да се справя с проблема, аз не откъсвах поглед от Каф. Никога, дори след 1 000 000 години, не бих могла да осмисля факта, че вечеряме на свещи и слушаме шума на океана, който се разбива в брега на няколко метра от нас. Дори фантазиите ми никога не са били така изобретателни. Изминаха няколко минути, откакто казахме нещо за последно, и той също не откъсваше поглед от мен. Вечерята вкусна ли е? Погледнах надолу към чинията си, която беше почти празна. Невероятна! Мога да се храня така всеки ден. Тук е много лесно да се разглезиш от храната. Тук е много лесно да се разглезиш от много неща, каза той. Особено с това да те имам гола в ръцете си всяка нощ. Потръпнах при спомена как Каф ме събужда по най-скандалния начин. Да пропусна няколко часа сън посред нощ не беше проблем, след като оргазмите ми бяха гарантирани. Това също ме накара да искам да попитам за съвет Бенър. И аз съм разглезена от това. И от оргазмите. Правиш ме алчна. Лешниковите очи на Каф тази вечер бяха златисто-зелени, а при думите ми блеснаха с блясък, който започваше да ми става много познат. Сладоледът ти ще трябва да почака, защото първо искам десерта си. Той се изправи, вдигайки празните ни чинии. Качвай се тук. Искам те с разтворени крака, за да изям хубавото ти котенце. Премигнах от бързината, с която Каф пое контрол над ситуацията, раздавайки заповеди. Станах и заобиколих масата от неговата страна, докато той махаше и последните остатъци от вечерята ни. Когато се върна от къщата, остатъците от най-хубавата вечеря, която бях опитвала, бяха почистени, а аз все още не се бях покатерила на масата, както ми бе наредил. Явно искаш да ти напомня какво правя с непослушните момичета, които не следват заповедите, които съм им дал. Дълбокият порочен тон на Каф ми подсказа, че истински ще се насладя на това, което бе планирал за мен. Наведи се над масата и вдигни роклята си. Кожата ми настръхна и това нямаше нищо общо с хладния бриз, идващ от океана. Логическият ми ум доста време се бори с нареждането му. Каф се пресегна, хвана с ръце кръста ми и ме сложи точно там, където ме искаше. Едната му ръка се вплете в косата ми, а другата се притисна към долната част на гърба ми, натискайки ме надолу, докато гърдите ми не опряха в масата. Харесва ти да те слагам точно там, където те искам, нали, сладурче? Не знам, прошепнах аз, а пръстите ми се обвиха около срещу положния ръб на масата. Не лъжи нито мен, нито себе си, каза той с нисък глас и повдигна полите на роклята ми. Сега само ще направя така, че наказанието ти да продължи по-дълго. Наистина ли ще е наказание, ако ми хареса? Нямах никаква идея кой дявол вътре в мен ме накара да задам този въпрос. Каф извъртя настрани главата ми, за да видя лицето му. Изражението му беше порочно. Ти си моето лошо, порочно момиче. Ръката му се плъзна от гърба към задните ми части. И тази нощ ще ти покажа точно колко порочна си създадена да бъдеш. Очите му блеснаха, когато ръката му се отдръпна, преди да плесне лявата буза на дупето ми. Паренето, което бе много познато, както и топлината от дланта на Каф, накараха горещина да избухне между бедрата ми. Последваха още 3 остри плесници, преди да спре. Разтвори си краката, нареди той.
Изпълних нарежданията му, без да ме е грижа, че някой може да види как съм се превела над масата, докато кав зачервява задните ми части. Най-после порочното ми момиче започва да следва заповеди. Почти ме кара да се чувствам виновен, че ще направя това. Докато умът ми се бореше да следи думите му, хладен полъх погали клитора ми, преди как да го плесне с ръка. Ах! Подскочих срещу масата, но той ме държеше прикована към нея с ръка в косата ми и не успях да се мръдна далеч от него. Когато ръката му се отдръпна, аз се напрегнах, но вместо още един удар, той обви с длан женствеността ми. Когато следващия път ти кажа, че искам задничето ти на масата и краката широко разтворени, за да изям котенцето ти, единственият въпрос, който трябва да зададеш, е колко широко. Разбрали ме, сладурче? Изражението му ме предизвикваше да възразя, последвано от бърз триумф. Той можеше да почувства колко съм влажна заради думите му, тъй като ръката му все още ме обгръщаше. Подяволите! Как мога да възразя за нещо, след като той знае, че това ме превръща в болезнена каша пред него? Големите пръсти на кав погалиха клитора ми и бедрата ми се притиснаха назад към него, купнеяйки за по-голям натиск. Повече от всякога, той се отдръпна без предупреждение и отново плесна клитора ми. Този път стонът ми отекна над водата и се почувствах напълно безсрамна, тъй като не ме бе грижа кой ще ме чуе. Кав обхвана с пръсти клитора ми. Сега, какво точно да правя с теб тази вечер? Да чукам лицето ти? Да чукам толкова силно вагината ти, че да ме усещаш в себе си дори утре вечер, като седнем да вечеряме? Наглият дявол вътре в мен проговори, преди да успея да се замисля. Да, всичко това. Палецът му се плъзна към отвора на задника ми. И тук. Малкото ти стегнато задниче е готово да поеме твърдия ми член. Горещина премина през цялото ми тяло, през твърдите ми зърна и клитора ми, и бях едновременно ужасена и развълнувана. Бъди смела, Грир. Гръбни всеки момент, който можеш. Да, да, на всичко. Кав простена благодарно и отмести пръста си, който започна да ми липсва на мига. Как? Въпросът застина на устните ми, когато той ме изправи и ме сложи да седна на масата. Широко. Една дума. Една заповед. Само това бе нужно, за да изкопчи от тялото ми отговор, какъвто никога не бе показвало към друг мъж. Толкова съм прецакана. Но поне ще се насладя на това. Разтворих широко крака като безсрамно порочно момиче, както ме наричаше той, докато се навеждаше на колене, обгръщайки с длани вътрешната страна на бедрата ми. Адски красива. Обичам вкуса на сладкото ти котенце, каза той, изпивайки ме с очи. Някои мъже само се преструват, че обичат да ближат котенца, но при кав не беше така. Устни, заби език. Той използваше всичко, за да ме доведе до ръба. Обгърнах с ръце главата му, сякаш се боях, че може да се опита да се отдръпне от мен, преди да достигна оргазма, който беше на ръка разстояние. Но той не ме разочарова. Кав никога не го прави, що се отнася до удоволствието ми. Един пръст потърка отвора ми, преди да се тласне вътре, галейки напред и достигайки онази точка. Аз. Ах. Той простена срещу клитора ми и вибрациите сякаш оказаха допълнително напрежение върху G точката ми, отвеждайки ме точно там, където исках да стигна. Оргазмът ме заля по-бързо и по-силно, отколкото се удряха вълните в брега. Пуснах косата му и паднах напред, хващайки се за раменете му. Кав се отдръпна леко. Мамка му, обичам начина, по който реагираш на докосването ми. Всеки път просто се отдаваш напълно, без да се сдържаш. Пускайки бедрата ми, той започна да се изправя. Преди да разбера какво е намислил, рамото му се притисна към стомаха ми и той ме метна пред него. Роклята ми литна нагоре и кав ме задържа на място с ръка върху голия ми задник. Местим партито в спалнята. Без повече шоу на открито. Глава 32. Кав. Метнах Грир на леглото и тялото и се отпусна странично върху завивките. Нещата, които бях приготвил по-рано, сега бяха в нощното шкафче. Въже. Лубрикант. Черно домино. Измъкнах ги от шкафа и ги сложих отгоре. Никога не се бях срамувал от ексцентричностите си, но през всичките тези години се чудех как ли ще реагира Грир на тях. И заключението беше. Мамка му, тя е перфектна. Погледът ти се насочи надолу и очите й се разшириха, щом видя въжето. Какво ще правиш с това? Без въпроси. Жълто да забавя и червено да спра. Разбрали?
Внимателно изучавах реакциите й, доволен от това как тя се задъха, а кожата й се изчерви. Обвих с ръка полата на роклята и я дръпнах нагоре по тялото й. Вдигни ръце. Грир не се поколеба, следвайки нарежданията ми, сякаш бе родена за това. Членът ми стана още по-твърд само при вида на голата й кожа. Никакви банели или сутиен. Наистина си порочно момиче. Тя отвори уста да каже нещо, но я затвори, без от нея да излезе звук. Можеш да говориш, скъпа. Просто не е позволено да задаваш въпроси за това какво ще правя с теб. Порочна усмивка изви устните й. Исках да имаш лесен достъп. Винаги съм знал, че си брилянтна, жено. Гузите й се зачервиха още повече от комплимента ми и ми се прииска да видя как цветът се разпростира по цялото й тяло. Взех въжето и го размотах. Не беше точно по моите стандарти, но щеше да свърши работа. Исках тя да види точно какво е да бъде вързана и оставена на милостта ми. Заобиколих леглото, хванах китките и една до друга и омотах около тях мекото въже, след това няколко пъти между китките й, а останалата част от него използвах, за да я завържа в средата на рамката на леглото. Имаше достатъчно възможност да мърда леко, но не прекалено, и ако пожелаех, можех да я обръщам по гръб или по корем, без да добавям напрежение към ръцете й. Погледнах лицето й, виждайки разширения и нетърпелив поглед. Надолу зърната на гърдите й се бяха стегнали в перфектни, твърди връхчета. Краката й се извиваха на гръба на леглото, готови да ме допуснат между тях да я взема. Толкова си красива, така завързана за мен. Как се чувстваш? Розовината се разпростря от лицето надолу към гърдите и аз последвах пътя и с пръст, гледайки я как потръпва, преди да ми отговори. Развълнувана. Нервна. Май. Нервна, защото мога да правя с теб каквото пожелая. Развълнувана, защото знаеш, че ще те накарам да свършиш по-силно от който и да е друг път преди. Да, прошепна тя. Умно момиче. Глава 33. Грир, възбудена и завързана, лежах на леглото като подготвена за жертвоприношение. Никога не бях се чувствала по-изложена на показ, по-уязвима и в същото време толкова странно могъща. Очите на Каф не се откъснаха нито за миг от моите, докато разкопчаваше ризата си, пускайки я на пода. Изпивах го с поглед. Широките рамене, твърдите мускули, релефните плочки на корема му, яките бицепси и ръцете, които копнеех да усетя по тялото си. Тъмната му коса беше леко разрошена, а лешниковите му очи все още бяха златисто-зелени на светлината на лампите. И сякаш ме изпиваха. Никога не бях виждала по-сексапилен мъж. Тази вечер нямаше да има никакви граници. Нищо не бе забранено. Исках да вземе всичко от мен, защото умирах да го направи. Ръцете на Каф се насочиха към панталоните му в цвят как и той ги смъкна надолу по бедрата си. Дебелият му пенис изскочи свободен от ограничението на дрехата и аз прехапах устната си, желайки да го почувствам в устата си. Той ме доведе до самия ръб, докато бях на масата, и исках да му върна услугата. Това не беше борба за власт, а борба за удоволствие. Борба да видим кой може да даде повече удоволствие, отколкото може да приеме. Той обхвана члена си и плъзна ръка по дължината му. Смятам да чукам лицето ти, докато си вързана и беззащитна. Вълна удоволствие изригна между бедрата ми. Как може само думите му да ме направят толкова влажна? Той заобиколи леглото, приближавайки се до главата ми, а умът ми прехвърляше всички вероятности за това какво може да си представя той. За щастие, не ми се наложи да се чудя дълго. Обърни се и застани на колене. Каф хвана раменете ми, помагайки ми да запазя равновесие. Подпри лакти на леглото. Брадичката нагоре. Следвах всяка негова инструкция, докато членът му не се озова точно срещу лицето ми, а устата ми се изпълни с слюнка, копнейки да поеме главичката. Каф сигурно бе разчел нуждата, изписана на лицето ми, защото сграбчи члена си и го насочи към устните ми. Ближи. Езикът ми се показа и описа кръг около главичката, преди да я обгърна с устни. Каф се отдръпна назад, оставяйки устата ми празна. Погледът ми отскочи към неговия. Казах ближи, не смучи. Ръката му погали бузата ми, преди да я обгърне с длан. Това тук е за това, което искам аз. Искам да гледам как ближеш члена ми, преди да го поемеш целия. Нещо в думите му, това че ми казва какво иска от мен, ме накара да се сгорещя още повече. Той отново се приближи и аз започнах да го ближа, без да откъсвам поглед от неговия. Скована усмивка изви устните му,
карайки ме да купнея, да го моля да ми даде всичко, което ми е обещал. Сега смучи. Обвий тези прекрасни устни около члена ми и го поеми. Искам те хубава и влажна, скъпа, за да мога да чукам лицето ти. Зърната ми се втвърдиха още повече, почти болезнено. Никога не бях подозирала, че мога да се възбудя толкова само докато правя свирка, но влагата между краката ми вече течеше надолу по бедрата ми. Добро момиче. Сега е мой ред. Каф хвана лицето ми, преди да започне да се тласка. Не откъсвай поглед от моя. Искам да виждаш колко големи могат да станат, докато осъзнаваш колко дълбоко можеш да ме поемеш. Дишах през носа, докато той се тласкаше напред, поемах цялата му дължина. Членът му потъваше все по-дълбоко и по-дълбоко и с всеки тласък докосваше задната част на гърлото ми, а ръката му стискаше косата ми. Поеми ме додолу. Искам да го почувствам. Задържах дъха си, докато поемах поредния му тласък. Сълзи изпълниха очите ми и започнаха да се стичат по лицето ми, но го направих. Поех члена му до гърлото си и одобрителният му стон ме накара да поискам да направя повече от това. Адски перфектна, каза Каф, измъквайки члена си от устата ми. Но няма да свърша в гърлото ти, Грир. Няма да свърша, докато не съм дълбоко заровен в задничето ти. Тръпка премина през кожата ми от решителността му. Тази нощ щях да изгубя последните остатъци от невинността си и бях щастлива, че ще е с него. Чувствах се така, сякаш съм запазила нещо за него, нещо, което не бях давала на никой друг мъж. Легни на леглото по корем с задничето нагоре и си разтвори широко краката. Искам да видя розовата ти вагина, преди да я изчукам. Отново се почувствах като порочно момиче, изпълнявайки инструкциите му. Завързана за единия край на леглото, с затворени очи и широко разтворени крака, нямах никакви тайни от този мъж. Чух отварянето на капачка, но не разбрах какво е, докато Каф не коленичи зад мен и не усетих хладния лубрикант да се стича между полукълбата на задника ми. Чакай! Нима той се насочва направо към. Регистрирах натиска към задния ми вход, преди да успея да довърша мисълта си. Пръст. Не, върхът на палеца му. Не широката главичка на члена му, защото тя беше притисната към вагината ми. Смятам да изпълня и двете ти дупки и да разширя задничето ти за члена ми. Не мога да дочакам да използвам енален разширител, но всеки друг път мога да го използвам, за да си напълно изпълнена. Ще крещиш за мен. А след това, докато чукам задничето ти, ще имаш заровен вибратор във вагината си и ще те карам да свършваш отново и отново, докато не припаднеш от удоволствие. Той не ме плашеше. Караше ме да изпадам във възторг. Чаках с трепет. Нямах търпение да изживея всички порочни неща, които искаше да направи с мен. Притисни се назад. Ще ми помогнеш да изпълня тясното ти задниче и да го подготвя. Поколебах се и бях наказана с бърза плесница по лявото бедро. Веднага, сладурче. Покажи ми каква малка уличница можеш да бъдеш за мен и само за мен. Притиснах задните си части, както ми нареди, и палецът му проникна през стегнатия пръстен от мускули, докато се плъзна вътре. Нервните ми окончания звъннаха от усещането и вагината ми закопня да бъде изпълнена. Имах нужда да го усетя в себе си. Каф сякаш прочете мислите ми и се тласна напред, заравяйки се до основата с един единствен тласък. Простенах силно, когато той се отдръпна и се тласна отново напред. Отново и отново той ме чукаше, а пръстът му в задника ми имитираше движенията на члена му. Вкопчих ръце в леглото, за да поема силата на движенията му. Летях към ръба на оргазма, когато едната му ръка премина по край бедрото ми и плесна силно клитора ми. Експлозия. Каф. Изпищях името му, когато оргазмът ме помете, карайки ме да се вкопча във въжето, завързано за леглото, тъй като имах нужда от някаква опора. Той направи още няколко тласъка, преди да спре и да се отдръпне от мен. Мамка му, скъпа, толкова съм близо, но няма да те пусна все още. Палецът му се измъкна от мен и отново чух отварянето на лубриканта. Ще действам бавно. Мамка му, обещавам ти. Имаш жълто и червено, ако стане нужда. Каф покри малкия отвор с лубрикант, преди да усетя натиска на члена му. Знам, че съм доста по-голям от палеца ми, но ще можеш да ме поемеш. С една ръка на задните ми части той ме милваше, докато с другата галеше клитора ми. Натиск. Натиск. Вълна от тъмно удоволствие.
Никога преди не се бях чувствала толкова изпълнена, когато той премина с члена си през стегнатия пръстен от мускули. През мен се плъзна същото усещане, както когато ме изпълни с пръста си, но милион пъти по-интензивно, защото той беше дяволски голям. Остра като бръснач болка премина, срязвайки удоволствието, но никога не бях искала нещо повече, отколкото исках това. Дълбоко в теб съм, скъпа. Мамка му, толкова добре изглеждаш на члена ми. Най-сексапилната гледка, която съм виждал някога в живота си. Напрежението в клитора ми се усили и влага полепна по пръстите му, но не ме беше грижа, докато той се потъваше в мен все по-дълбоко. Най-после усетих бедрата му към задната част на краката си. Беше вътре. Целия. И макар да го усещах огромен, беше странно перфектен. Дръж се, скъпа. Време е да поемеш мъжа си. Мамка му, чакам от години да направя това. Всяка една секунда чакане си струваше. Мамка му, скъпа. Порочно красиво момиче. Цялата си моя. Той се отдръпна назад, без да спира да притиска клитора ми. Когато почти излезе от мен, се тласна обратно, а в мен се надигна сладка болка и тъмно удоволствие. Беше умопомрачително. Не знаех с какво да сравня всичките усещания, вилнеещи в тялото ми. Усещане, че го притежавам и му принадлежа, изпълни цялото ми същество. Чувствах се безсрамна, палава, порочна. И обичах всяка секунда от случващото се. Скоро започнах да се притискам назад към него, двамата се движихме в синхрон, а аз се бях запътила към поредния оргазъм. Бях толкова близо, че знаех, че само трябва да се пресегна, за да достигна върха. Мамка му, скъпа, ще чукам задничето ти по-силно, ще свършиш за мен, и когато го направиш, ще крещиш. Пласъците му се засилиха и пръстите ми се вкопчиха в чершафа, отчаяно имайки нужда да се хвана за нещо. Разумът ми се изпаряваше бързо и бях на ръба на удоволствието, желанието към кав замъгляваше мозъка ми. Толкова съм близо. Гласът ми се пречупи, изричайки думите. Когато ти кажа. Моля те, изхлипах аз. Имам нужда. Мамка му, свърши за мен и стисни силно члена ми. Още два тласъка, още едно плясване по клитора ми и експлодирах. Тялото ми се разцепи. Пръснах се на парченца. Викът на кафо текна в ушите ми и усетих как свърши, изпълвайки ме. Промърморих несвързано, когато най-после забави движенията си. Той падна напред, притискайки ме под силното си тяло, докато тръпките на облегчението преминаваха през телата ни след взривяващия оргазъм. Отметка надай моля следващия път отново да минем през задния вход. Ръцете ми се огънаха и изгубих силата да остана изправена. Кав целу на рамото ми, след това тила ми и накрая косата ми. Нека се погрижа за това и ще те почистя. Той се отдръпна и ми се искаше да му помогна, но бях напълно сляпа от удоволствието. Но това бе без значение, тъй като кав се погрижи за всичко. Чух водата в банята. След няколко минути ме почисти с затоплена мокра кърпа и мина от другата страна на леглото, за да развърже ръцете ми. Помогна ми да стана от леглото, вдигна ме на ръце и ме отнесе до душ кабината, която вече се изпълваше с пара. Нека те почистим, скъпа. Оставих се на грижите му, чувствайки се не просто обладана от него, но и боготворена, докато ме почистваше и увиваше в суха хавлия. Изтощението накара клепачите ми да натежат и нямаше друго, което да искам повече от това да заспя в обятията му. Кав ме пъхна в леглото и заспах, още преди да се настани до мен и да ме обвие с ръце и тяло. Глава 34. Кав, брилянтната светлина на сутрешното слънце проникваше през прозореца, но не това ме събуди. Бяха високите гласове, огласящи къщата. Къде е тя, по дяволите? Изкрещя ядосано гласът. Хуан се опитваше да запази усамотението ни, тъй като спореше с някой. Господин Карас, съжалявам, но трябва да изчакате. Мамка му, няма начин. Къде са те? По дяволите. Времето ми изтече. Балонът ни щеше всеки момент да се спука под силата на ядрена експлозия, а Крейтън Карас вероятно щеше да опита да ме убие. Нямаше да се преклоня пред него. Може да не бях милиардер, но отдавна мина времето, в което нямах собствени пари и власт. Гриер седна, косата й бе пълна каша, и премигна няколко пъти. Какво става, по дяволите? Това да не би да е брат ми? Да. Обвих ръка около раменете й, едва спирайки се да не я разтърся. Налагаше се да сложа картите си на масата, но нямах достатъчно време,
обаче да го направя като хората. Единствено можех да кажа едно нещо, което вероятно щеше да има някакво значение. Каквото и да ти каже той, искам да знаеш, че съм влюбен в теб, Грир. Само това има значение. Какво каза? Попита тя, очите й се разшириха от шок, а в гласа й се долавяше недоверие. Обичам те. Ти си моя. И дори Крейтън Шибания Карас няма да ни раздели. Страст лъхаше от всяка моя дума и се надявах, че тя е готова за това, което щеше да се случи. Пресегнах се и грабнах шортите си от пода. Тък му ги закопчавах, когато вратата се отвори с трясък и Крейтън Карас нахълта вътре. Грабнах роклята на Грир и я хвърлих, преди да се обърна към Карас. Мамка му, излез от тук, за да може сестра ти да се облече. По дяволите, не си позволявай да ми говориш така, момче. Изчезваш от тук. Край. Получаваш еднопосочен билет към Холивуд и вън от живота й. Край, какво правиш тук, по дяволите? Попита Грир, докато навличаше роклята изпод чаршафа. Определено не си поканен на това пътуване, а и беше твоя идея да се скатаваме, затова се скатаваме. Не можеш да връхлиташ тук и да започваш да крещиш като някой умопобъркан. Това беше преди да науча кой е той в действителност. Карас погледна първо сестра си, а после към мен, преди да пусне бомбата. Следиш я от години. Не е така, както изглежда, Каф. Познавам го отпреди. Познаваш го отпреди, защото му е било наредено да те следва. Не да се сближава с теб, просто да те следва. Не откъсвах поглед от Грир и на мига видях объркването й. Какво? Гласът ти бе едва доловим. Карас проговори отново, но аз не откъсвах погледа си от нея. Преди 3 години ти си била работа за него, Грир. Неговата шибана работа за семейството. Той е един от мъжете, които Доменик Кассо е изпратил да те пазят без знанието ни. Объркването се превърна в разбиране, след като парченцата пъзел започнаха да се сглобяват в ума й. Мафията. Това семейство. Цялото ми тяло се напрегна, докато чаках реакцията й. Да, мафията. Карас направи още една крачка напред. Не е направил друго, освен да те лъже още от първия ден, в който сте се срещнали. Това е шибана лъжа. Тонът ми бе толкова твърд, колкото и неговия. Карас ме погледна свирепо. По дяволите, ако не е. Защо не й кажеш истинското си име, Каф? Защото определено не е Каванол Уестман. От устните на Грир се изплъзна задавен звук и вниманието ми се насочи отново към нея. Какво? Цялото щастие и лекотата, които бяха станали нейна втора природа, докато бяхме в тази къща, изчезнаха, разбити от реалността. Нямаше какво друго да направя, освен да призная истината. Името ми е Каванол Кассо. Това значи ли? Умът на Грир бе прекалено бърз, за да е за нейно добро, а брати? Нейният полубрат, трябва да поясня, тъй като имаха само обща майка. Беше повече от доволен да нанесе финалния удар върху доверието, което те първа преоткривахме. Той е шибаният ми полубрат. Доменик Кассо е както мой баща, така и негов. Историята на Каф и Грир продължава в порочна любов.